Здравейте! В това видео ще ви представя как лесно и бързо в домашни условия може да постигнете доста ефектен маникюр. Цветовете, над които аз се спрях, са тъмносиньо, тиркоазено, доста актуалното за момента ментово, оранжево и прасковено. Номерата на всеки един от лаковете ще бъде поставен надолу в описанието под клипа. Така че ако това представлява интерес за вас, продължавайте да гледате. Започнах като за основа нанесох този заздравител от Essence. Нанасяйте винаги заздравител на ногтите си, защото той предпазва самата ногтна плочка от пожълтяване. След това нанесох бял лак за основа и продължаваме към следващите стъпки, които са много бързо. Може да разположите цветовете и да използвате цветове, които на вас ви харесват и мислите, че са добри като съчетание. Аз мисля, че тези доста добре се съчетават. Оставям ги хаотично, както ми харесва, без много да се старая всичко да има някаква правилна форма. Тук малко прекалих. Преминавам към розовото. Може да използвате всякаква комбинация, както казах, от цветове. Стига на вас да ви допада. Така, изчакваме няколко секунди лака да поизсъхне и съвсем леко с бялата четчица минаваме отгоре с бял лак. Завърших като нанесох ето този топ лак от Essence, който спомага за по-дългото задържане на лака. Наистина с него лака ми издържа някъде около 6-7 дена и ето това е крайният резултат. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ще чакам снимки в коментарите. Довиждане и до следващото видео.